Здравейте, приятели! Радвам се да ви видя отново. Добре дошли в канала ми. Аз съм един велосипедист в София и накратко Иво. Тази година съм решил да вляза във форма. О, яко бъде. Тази година съм решил да вляза във форма, не в идеална форма, защото знам, че кръга е идеална форма, това е далеч от мен. Търся малко по-ръмбаво решение. Шегувам се. Реших да организирам едно извънградско каране. Ще се събереме няколко човека, поне 3, и ще се разходиме до град Сливница и съответно обратно. Събираме се в Надежда. Оттам до Сливница са около 35 км. За мен ще са около 80 км. Преход. Както казах, искам да вляза малко във форма. Навиват ме да участвам и в Витоше 100. Така че да почнем лекичко, без особена денивелация. Да видим след Сърмагедона как са краката. Тук мисля да заобиколя моста и трябва да си оправя настройките на километража, че със сигурност не карам толкова бързо. Кой си ми е колата по това време, бе? Вие не сте нормални. Февруари месец е, топли дни, но все пак е рано сутринта и малко ми мръзнат ушите, тъй като съм с лятна шапка с козирка. Да. От Надежда през Мрамор, през Костинброд да избегнем натоварените пътища. Влак, влак, влак. Влак отляво, влак отдясно, няма влак. Тук поне минаването вече е лесно. Да. Трябва да си оправя километража. Или да изглежда, че карам много бързо. Предпочитам да знам с колко точно карам. Пуснал съм стрелата да направя рекорд. Тъй като много често не я пускам, а пък такива дълги преходи отдавна не съм правил. Ей! Не беше улично и не смееше нищо да направи. Ама ме стресна. Не съм се събудил още. Така, няма да снимам през цялото време, естествено, защото ще са доста часове и гигабайтите се трупат и батериите падат, но ще се опитам да хвана интересните моменти, ако мога да ги сгубя после за едно видео за вас. Тук е края на новата ни велоалея в Надежда, от никъде до никъде. Прави някаква връзка, ама очаквам въобще не се ползва. Трябва всичко да се направи в такива алеи, че да почнат да се ползват, да се вижда връзването на алеите една към друга. На тази била ни е срещата. Да видим колко ще се събереме. Критичният минимум е 3. Но очаквам да сме 4, 5, 6 човека, може би. Да, но събираме се хора, които по принцип си ходиме редовно на критична маса и няколко приятеля викнах. Не всеки от тях може да успее. Чакайте вече. 2. Добро утро, младежи! Добро утро! Така.
Колко ще се съберем? Ами така пише, че пътуват, те доказват, че ще се отправя в 8:20, беше писал в Дискорда. Жорката не го знам, Калински писа още в 5 часа, че няма да дойде. Значи, Митака, Тедо, Веско, 6 човека екстра. Съвсем за извънградски колела сме си избрали. Да. На брат ми е малко по-такова, че спотенти гуми, ама... Айде бе, младеж. Майо, закъсняваш? Аз мисля, че ще дойдеш с фетбайк. Здрасти. Само четиримката ли сме? Още 2 чакаме. Че гледам 7 са писали. 7 ли бе? Кой? Жорката евентуално. Той... Да, от те може би да. Аз тази година съм решил да вляза малко във форма. Мисля, правя малко по-често такива карания някакви. Айде да, аз дали като ми писа, дай да се видим, не мога повярвам, че каза да караме. Младеж, не вярвахме да дойдеш. Аз не съм тук в момента. Аз съм някъде друга. Здрасти. Жоро съм аз. Здравейте, аз съм пак слагат. Айде бе, младеж. Доста. Добро утро! Добро утро. Събрахме се. Така. Най-МТБ извънградското ще правим. Мисля, че аз съм най-бавен в спорт. Не, мисля, че аз съм Що бе, кара си добре всеки път, като Викаш се състезаваме, кой ще е най-бавен ли? Вие ще тръгнете назад така, бе. Табела. Не е само табела, ами съм и с очилата и нищо не виждам. Събрахме се 7 човека. Това ни е групата. Айде. Айде, момци. Да излезаме от мръсното. Защо не минахме от дясно? Не стреляй! Дай, бе! Всичките сме? Дайте, да. Станахме 8. Я забави, че нещо изостават. Типа много забави, бе. Ева. Идеята да пусва по инерция, не да спира. Значи нямаш никаква инерция, човек. Ей! Ей! Айде, връщай се, връщай се. Айде, Джунка!
Един проблем на извънградското. Как го кучи? Това да го дразна, на втория ден вечерта на храна. Чакай си, бе. Днес не си хванахме рейса? този рейс беше с чакане. Айде да скочи, де! Айде да! Верно се носи с парашют. Добре, не мога да разбера. Две ленти, няма никой от среща. Към Варна? Добре, дошли в Мрамор. Ти сега си с тясно кормило и си по-събран на 76 см настрани. Моето е 7.2 сега. Кое? А не, не, ще. Нещо ли беше колко е? Седеш как си го направи? Не. Го реза. Рязах го беше, беше 67, сега е 60. Много трафик насам, очаква да е по-малко. Ако пак ни запука дъжд, няма карам повече с тебе. Ако пак ни запука дъжд, няма карам повече с тебе. Защото знаеш, че има вероятност да ни пука. Нещо смрачи. Сакаш приятелството ми да е долу мокре, онова си беше потоп, не беше никакво мокрене. Ето, аз го помня, аз горе мога да доста кара да видим студените с тайните годините. Жорка, ти си най-добре, май. Все път ти въздуха перфектно. Влязахме в ритъм. Да. Аз си чух какво ми е различно. Аз вчера си заключих вилката. Въобще не съм я отключил. Нещо ми е различно такова, докато се усетва. Да. Да не повярваш, обаче това е най-добрият избор за нашето каране. Тънките гуми ли? Тънки гуми. Не. Разправили съм ви го вица за англичанина в българското село. Една малка вода. Където купил си къща в някакво българско село, ефтино такова. И решил да се опознае с селяните. И къде отива в кръчмата, всички там. Айде по едно за всички от мене. За първи път пие ракия, почва му се ослажда, пият всички, говорят си. И той по едно време се оглежда, в това село няма баби, вие какво правите, да отолите страстите? И те, сега, който пръв удари главата на масата, там в задната стайчка го водиме, който му се такова.
и пият. Седят си по едно време, то се усеща, че главата почва да пада. След малко се усеща как го носят. Той, не, стига, не искам в стаята, не искам. Спокойно ме пиш, спокойно. Вади ме те. Какво? Вече те вади. И Витуша. На всяка критична маса си отзад, сега ще водиш. Ай, Зорка! Давай! Давай! Едно време, сигурно преди 22-3 години, съм бил на купон тук някъде. Костинброд. Единственият купон, на който съм ходил с влак. Ама се прибрахме с такси, защото... Добре дошли в Петърче. Скромно темпо, 20 км в час. Една-две почивки. 5-10 минутки. Не малко кучета, което е дразнещо. Така, времето е сивичко. Се надявахме на малко по-слънчево днеска. Почти стигнахме. Организаторски съгласен ли си да отиме до майка България, не? Добре, бе. Ами тачето да каже, то е... Аз не знам дали го изкачва нещо, не, бе? Има малко бе. Има ли? Никога не съм ходил. И не съм ходил да годи, ама... Юриста? Не съм сигурен, май да. Айде, 7 км ни останах. Ай, тук малко хубава риба в едната човека. Абе, старци, спам сега съм спам бърз. Абе, изпитайте се вкъщи, излезте. Два старци си говорят. Един, как си? Зле съм. Що бе, човек, какво става? Имам проблем. Кажи да какво? Сутрин в 7 по часовник пикая. В 8, ама по часовник съра. Какъв е проблема? Точен си. Лошото е, че в 9 се събуждам.
всичко е по часовник. Стига, Вицо. Баирчето на опит цвет. Малко е, ама като не сме във форма, ни изкарва душата. Едно пиле. Не само те връщат назад, ама и яко прах хвърлят и пясък. Там това е гадно. Да. Това е. Ага. Да. На всичкото отгоре с насрещен вятър. Изкачването, любимо. Бах ти как вятър. Да. Аз ще си почакаме сега. Да. Да гледам колко надалеч виждам и няма... Кога те до, ама... Те дойдва, ми така е по-назад. Малко офродец да хванем с камерата. Поне тук няма трафик. Ето... Път не му ми е с колата, да имаме там един път Сега докато загреят пак краката. Викам, докато загреят пак краката. Курест. А ти най-много искаше да се катерим натам. Един приятел живее тук, ама не знам къде му е къщата. Обадивам се, ако ще ми ги губиш. Като се завръщаме, ще му звънна, че сме в кръчмата, ако иска за една бира да дойде. Да разлаем кучетата. Его по-хубави. Баба ти е карала маунтин байк само по асфалт, нали? Баба ми каза, че един път се е качвала на колело и е паднала в някакви капини или какво е паднала и тогава е казала, че никога няма да се кача на колело и не се е качвала човек. Майка ми също не мога да кара колела.
Еба. Така като ти стигнат краката и сега грам сила няма. Басейн има вдясно някъде. Нещо не му вярвам. Добре дошли в Гълъбовци. Подминахме Сливница. Решихме да се качим до Пантеона. А тук вярно си качваме. Бая зор. Лошото е, че имам чувството, че ще ударя крампа, което не е никак окей. Сливница ще потърся аптека за магнези и обсарин. Говори сам вече. Това? Кара си говори сам. Да. Или го пръчва. Говоря си на камерата. Да, но хората си мислят, че си говоря само като си карам и влогвам. И майка ми. Тук пътя става все по-окаян. Не стига, че сме на постоянно изкачване, ами има зверски насрещен вятър. Югозападен някакъв. Така, доколкото го усещам. Не е много студен, обаче направо ни връща назад. И левия крак нещо доста си ме притеснява. Дано не изкрампа, че ще трябва да хващам влакчето. Не мисля, ще... Към края има още един наклон, който е 8-10%, който ще ми вземе съвсем душичката. Всички сили. Еба си. То по един мост, то по една река. Само че така, само на кефи. После ще спускаме от тук и ще трябва спирачки да държим. Заради шилна такава. Добре дошли в Горголят. Да. Едно корни за изпът. И още няколко километра. Това трябва да е. Само трябва да разберем как се стига. Добре, до там ще го избутам. Стигнахме, ама с бая на срещен вятър. Аз съм последен. И щях да падна на тръгване. Да, краката са омекнали. Привет. Забравих да пусна камерата на спускането поне. С този прахоляк и тия дупки нещо не смея да засилвам адски много.
Често и по-близо до София. Или поне до Сливница. Става си студено тук. Стоп. Мизерията. По-бавничко. Така с попътен вятър е по-добре. Да. Беше. Олево! И 4. Това е. Километра по инерция. Добре хапнахме. Сега... Ама беше вкусно, бе, хубаво беше. Да, бе, добре готово. Много ми хареса. Не, скъпо между другото. Да, Да, не е скъпо. на фона на София човек, това След това тук е без пари. Заслужава се 2 часа път скоро. 12 часа 20 лена мой изямбата. И това мита, че ти го казваш. 20 лева не мога да изядеш. Потегляме от Сливница. Ще се върнем по друг маршрут, не по същия, по който дойдохме.
Това е през планина? Ще ви чакам да изкопаете тунел. Питай го Марто къде е набил пинчетата. Цепихме се от пътя и 6:30 София. Друг път. Няма светлини, това е проблемът. Не, тук ще тук още повече. Е гадно, възмутително, гадно, мръсно. И въртина ти си винал. Да, проблемът е, че много ни духа на срещен вятър, както и одеве, тъй като сменихме маршрута за връщане. Сме пак в посоката срещу вятъра. Ще вдигам форма, ама май се пресилих за първо каране за годината. Ще удариме 100 км с много насрещен вятър. Не чак толкова много денивелация, ама насрещния вятър е. Какво? Свърших пауъра ли? Тук вече няма равно. Момчета! От тук нагоре няма равно. Малко почивка и бутане, какво? Витуша 100. Витуша 100, айде! Малко дава, че извършва баира. И започва другия. И започва другия. И какво започва другия? 2 км баир ми дава. Пожицата на нивата. Пожицата на нивата, викам. Витуш как се вижда тук. Може да карам сноуборд днес, малко. Има смели, има и умни. Има смели, има и умни. Явно от умните. Нека бутем да почне. Дайте по тедо. Лоша скорост, лоша скорост. Ей го, вижда се края. Ама ще ни майката до там. Айде, появихме се в Храбърско. Мислиме да минем по пътя, да не бедстваме повече. Оп!
Кола идва! Кола! Юха! Къде хукнахте? А? Къде хукнахте? Да покажем Соул Сити. Давай, при мен ми предразполага, ама предразполага да натисна, ама ги изчаках. Виж купи за мен. Тренявам. Ако не е тъпо, да, какво ще взема? Абе, София, потъмно малко, но стигнахме. После ще видя на стравата колко километра. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them.